Jana. Добър ден от мен, благодаря за поканата. За мен като създател участва в Шампионска лига, една от най-емоционалните, също така и най-отговорни неща в кариерата ми. И особено когато играем пред родни публика, чувството е страхотно. Очакваме хората да ни подкрепят, както миналата година направиха. За първия сблъсък с отбора от Франция, мисля, че те са един преодолим отбор, ако спазваме, разбира се, статистическото указание и насоки, но очаквам победа в Шампионската лига.